Колеги, само ще ви помоля, далечен план не ми дайте, защото панталона ми е за химическо чистене. Близък. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на КИС-13. За вас ще доложи старши научен сътрудник Шекеров при БАН, Българската асоциация на надарените. Ние поне сме много надарени и може да предсказваме не само време. Може да ви предскажем и числата от тотото, може да ви предскажем на бингото, който талон ще се падне, какво да си купите, всичко може да ви предскажем. А тук, понеже днеска сме дошли пред картата, ще ви кажем какво е времето. Първо, времето ще бъде утре много, т.е. днеска. Времето, той утре, ама днеска, за днеска трябва да кажем, тъй че днеска времето ще бъде много променливо. Нека сега да се отправим към картата и да видим къде как ще бъде. Значи, първо, естествено, град Русе. В Русе той е един много важен икономически център за цялата страна, зато и вътре ще бъде слънчево. Особено тук, крайните квартали, там слънцето ще ги огречи, ще ги залечи и ще станат по-чернички такива. То от отдавна е така, зато и ако видите нещо такова, нали, ще знаете, че от слънцето там, из крайните квартали. Колеги, общ план, нали няма? Предупредил съм, защото панталона е за химическо, разбирате ли? Без общи, само близки планове. Така, Русе, слънчево. Георгиево там бе малко и там бая слънце жули, защото и те малко по-така църни, ама по принцип са добри хора, пред тях слънце. Турну Магореле, бе, там малко слънце, малко облаци, от всичко ще им пуснем. Зимнич или Зимнича, тук, там времето ще бъде много променливо, ще духат едни ветрове. Топоро е много важен град. Топоро, там ще вали, много хубаво ще вали, един голям дъжд ще фръкне. Така, Гогошари е важен център за икономически такъв, зато и там ще пусне малко слънце, нека да е слънчево. Бе, колеги, ние сме направили грешка, бе. Тото и нещо в румънско, тото и нещо не е за нас, бе. Ма нищо, грешка. Нека румънците я слушат. Така, Свищов дъжд. Какво друго? Те много, не им трябва слънце на тях. Те обичат да учат, да смятат и ни математики, там не знам какво. Плевен. В Плевен, там хубави момичета, и оно, айде за тях слънчево да ходят с къси поли, да се радват мъжете, че една казарма има там. Слънчево, ако минават хубави момичета покрай казармата, ако не минават никакво слънце повече не пуска. София. София са кални, тъй че на тях дъжд и сняг. Утре през София ще вали само сняг. Едни големи преспи пак ще им натрупа да знаят, да не са правят надолу отворени. Така, приближаваме малко надолу. В Пещера ще бъде пак хубаво времето. Велинград ще е хубаво за ходене на дискотека, особено ако сте политики и са ходи на дискотека. Велинград е местото за вас. Много така хубаво ще бъде. Габрово там малко планина, малко нещо такова, ама айде и там ще бъде хубаво времето, слънчево, ние всичко тук предскажем. До сега ние нямаме една прогноза да сме казали да не е станала тъй. Всичко става както го кажем. В Търново на баерите пак слънце. Търновци нека са пържат и те, да бичат по бера нагоре и тъй ще слънце. Така. У Попово, как да ви кажа сега, Попово годе. То е близко малко до Търново, до Горна, ама Попово там по-облачета могат да се появят. Особено са благоприятни те с облачета за поява на попови прасета. В Търговище слънце и нормални температури. Всичко ще им дадем само да произвеждат хубави работи за пивани, защото ние метеоролозите много обичаме да празнуваме. Всички празници, всякакви поводи. Раждане на теленци на комшията, раждане на нещо друго. Какво да се роди, какво да стане? Ние, метеоролозите от Търговище, си черпим основното вдъхновение, за да предсказваме времето, какво ще бъде. Ние много обичаме да предсказваме времето, зато и трябва повече материал, за да се предскаже по-добре и по-дълго време. Провадия, там ще бъде малко по-слънчево. Във Варна. Какво може да намерим във Варна? Естествено, може да намерим Вар. А върта с водата не е хубаво да се съединяват, тъй че във Варна няма да вали. Във Варна и там ще бъде слънчево. Поморие, Бургас са ясни, там са наши хора, топличко, хубавичко. Добрич или бившият Обухин. Добрич пак ще им пуснем малко слънчево време, да внимават, че напоследък нещо... Така, тук около Бургас обаче само забравихме да споделим. Тук има едно кварталче Сарафово. Те там вече почнаха и на английски да говорят. Те са свикнали по-на такива екстремни условия. Там сутринта може да им пуснем слънце, на обед може да им пуснем дъжд, вечерта ще им пуснем сняг. Няма да има самолети. Ямбул, там имат една Тунджа, имат едно такова, ама айде няма да ги тормозим много и там ще бъде топличко, хубавичко. Сливен.
при нашите хора, сливенци, само слънце. Те зато има малко такива също по-чернички, там също много слънце пече, много ги жули. Така, какво става? Разград. Разград пак слънчево. Разград и те са наши хора, зато и слънце ще им пуснем. Изперих обаче дъжд. Нищо друго. Дъжд и толкова. Силистра. В този важен град също е възможно малко да превали, ама те там имат един хубав парк, тъй че няма да им пускаме много валежи. Нека да има малко слънчица там. Може в началото да е малко облачно, ама ние ще им пуснем вятър малко от юго-исток и то ще го избута към румънците. Най-важният град на река Дунав, град Тутракан. В Тутракан сняг. Сняг и толкова. Като не слушат сняг. Тутракан е важен икономически център. От тук минава цялата търговия през Дунава, тъй че чак Дунава няма да се заледи, но в Тутракан сняг преспи метър и половина. Това е. Така. Сега. Шумен забравихме да споменем. В Шумен там ще е шумно. Защото той самия град така си казва. В Шумен пак малко слънце, но по принцип по-така ветрове, хали, през нощните клади ще ги духат. Така. Бяла. В Бяла какво ще утре времето? Чакай да видим какво ще каже нашия вдъхновител. Взимаме малко вдъхновител за прогнозите за времето. Това се нарича Гроздов вдъхновител 45 градуса. Малко вдъхновява, ама пак вдъхновява. Да дегустираме. Така, облачета, така, значи град Бяла. Малко е вдъхновяването, още вдъхновяване трябва. Така, в Бяла ще бъде много хубаво времето. Хората ще се радват, ще скачат, въобще проблеми няма да имат. Полски тръмбеж. Тук ще имат две павликенита. Колеги, що сте сложили на картата две павликенита? Аз сега за кое да кажа? За първото или за второто? Трябва да пристъпим към още вдъхновител Гроздов 45 градуса, за да може да се разбере. Сега пак павликенитата станали 3. Значи средното и вярното. У павликени дъжд. Дъжд и нищо друго. Важен град за цялата страна е полски тръмбеж. Кой що мини през полски тръмбеж, погледа му става там. Защото знаем, че нашия любим певец на целия народ Веселин Маринов и той от полски тръмбеж. Той лично много върви с вдъхновителя Гроздовия, който имаме днеска с нас. Така е, тежка е нашата служба. Всеки ден нова прогноза, всеки ден нов вдъхновител и то по много, за да бъде прогнозата, разбирате ли, абсолютно вярна и правилна. Полски тръмбеж слънце, полски сеновец слънце. Какво е това бе? Никюп. Никюп и там слънце. Левски. Левски, дъжд и сняг. Никакъв Левски. Аз не знам за какво са направили град Левски, па няма град ТСК. Не може така. Сняг. За Плевен казахме и така. Вие бяхте с прогнозата за времето на КИС 13. За вас доложи старши научен сътрудник Шикеров при БАН, Българската асоциация на надарените хора, които обаче ние не сме перфектни, зато имаме нужда от подкрепа и нещо, което да ни казва каква наистина ще бъде прогнозата за времето. Вярвайте ни, защото ние много се тормозим всеки ден да проверяваме какво ще е времето у нас и по света. За вас предаде старши научен сътрудник Шикеров. Останете с програмата, с канала на КИС 13. Утре пак ще ви предскажем времето. Какво ще, ако не ни свършил вдъхновителя. Това беше прогнозата за времето. Айде на здраве!